Добре дошли в Бориса Мебел! Мястото, където качеството на ръчно изработените мебели среща индивидуалните ви нужди и желания. Ние сме не само търговци, а истински производители, което ни дава възможност да съкратим сроковете за производство и да предложим на нашите клиенти изцяло персонализирани решения. При нас няма ограничения в дизайна и размерите. Ние създаваме мебелите, които перфектно отговарят на вашето пространство и вкус. От кухни по поръчка до стълбища, паркет и цялостно обзавеждане, всичко е съобразено с вашите изисквания. Изработваме мебелите с прецизност и внимание към детайла, за да гарантираме дълготрайна надежност и естетика. Дори ви даваме доживотна гаранция за нашите продукти, защото знаем, че качеството ни е несравнимо. Освен производството на мебели, Бориса Мебел предлага и висококачествена, сертифицирана суха българска дървесина от най-висок клас, както на едро, така и на дребно. Бориса Мебел – вашият партньор в създаването на уникални и трайни интериорни решения. Дизайн без ограничения, с качество без компромиси. Свържете се с нас, за да обсъдим вашите идеи.